Здравейте! Днес 3 февруари за десерт ще ядеме ментов ягодов сладолед с карамел. Горещо студено комбина с най заедно правят живота рай. Зимата всички се гушкат приятно, но аз предпочитам нещо по-лятно. Това ми дава сили, за да продължа да изпусна смело парата. Каква мечта! До кога ще съм тук? Сега ще го поръсим. Аз съм снежен човек, но искам да бъде лято. Аз ще му кажа. Да не си посмял. Малко карамелче. И това е за нас десерт. Хайде сега, Елза е надам. И другите. Да върнем лятото! Някой трябва да му каже. Да ги поръсим. О, стига, че ще се чудиме какво да го правиме. Тече. Чао!